Здравейте всички, аз съм Готик 47 от Върхия СТВ и днес ще ви покажа какво е Супер Хексагон. Една изключително малка и много трудна игра, където вие трябва да оцелявате. Сега ще ви покажа геймплея на самата игра и няма да говоря, защото ще трябва да се концентрира вас като да оцеляя. Нека покажем само рекорда си за оцеляване. Първа трудност, която се казва Hard. Първата трудност се казва Hard. Да, първата трудност не се казва лесно, казва се трудно. Втората се казва Harder. Третата се казва Hardest. Четвърта се казва Hardester. Не, че има такава дума, но... нека кажем, че е трудна. Аз оцелявам само 7 секунди. Но проблема е, че аз съм играл толкова много и все още не съм свикнал. Само да кажа едно хубаво нещо за играта. Тя разпознава ефтиния ми джойстик. Да, джойстика ми, който струва 10 лева и е някакъв фалшив клоник на PlayStation 2 джойстик, е разпознат от тази игра. Това е много... Това е похвално, защото много малко игри го правят. Може да играете с джойстик. Това е едната опция. С шолдър бутоните, нали, горе. Другата опция е да играете с клавиатура, нали, наляво надясно. Да мърдате. А третата опция е да играете с мишка, като левия и десния бутон управляват вашето малко триъгълниче, което трябва да оцелее. Аз ще пусна сега играта и ще ви покажа за какво става дума. Моля ви, не ми се смейте много, защото съм пълен буклук на тази игра, както може би се личи от резултата ми. Но ще гледам да оцелея възможно най-дълго за вас и ще се опитам да оцелея на другите трудности. Сега наслаждайте се на музиката, на визуалните ефекти и предупреждавам, ако страдате от епилепсия, моля ви спрете клипа. Begin! И започваме. Ще коментирам, възможно най-малко да се концентрирам. Горе е таймера. Вие трябва да оцелеете. Това е целта ви, да оцелеете възможно най-дълго. Времето е вашия скор. Това са вашите точки, това е вашия резултат. Номер е да се въртите на ляво надясно и да не оставате тези линии да ви докосват. По-скоро да не докосват върха на триъгълника ви, защото ако ви смачкат, умирате. Може да го докосвате с страната си, както се надявам скоро да видите. Моята игра с мишка, защото поне за мен това е най-плавното движение. Също така постоянно играта ще ти повишава трудността. Както чухте, Line, Triangle, Square, нали, тези фигури определят трудността на нивото. По време играта ще започне малко да тролва с тези затварящи се фигури. Има доста фигури, които са малко капани. Ако хванете грешния край, ако завите на грешната страна, по-скоро ще басилика веднага. И сега вече идва булшит частта от нивото, когато аз за жалост не мога да оцелея много дълго. Това става... ето за това ви говорих. Вижте колко лесно умрях. Проблема е в това, че тръгнах с милисекунда по-късно на единия край. И както виждате, не си бих рекорда. Стигнах само 69. Но, нека ви с PS може да рестартирате нивото, да имате още един опит към играта. Играта има доста приятна музика и е готино, защото ако умрете, музиката не почва там, докато стигнаваме, започва или друга музика, или друга част от тази музика, не съм много сигурен. Поне музичката е доста яка и се вързва с играта. Много добре. Тези въртушки на фигурите с цел да ви объркат възможно най-много и днес на това повишава трудността на играта, защото трябва много внимателно да следите къде е отворена следващата фигура и да обмислите поне малко или много пътя си. Не можете да се върти на късмет, тъй като не мърдате с всичка сила, а не мърдате с голяма скорост. Можете лесно да умрете с една малка грешница, както видяхте. Нямате втори опит, имате само един живот. А повишаващата трудност е... Не видяхте какво стана, когато всичко почна да свети синьо, о май гад. Не се загледах. Но нека опитаме някоя друга трудност, където аз няма да оцеля много дълго. Ти спеца хвани. Това е втората трудност. Имайте предвид, че трудностите имат различни фигури. Така че всяко ниво няма да е просто по-бърза версия на предишното. Нали, всяка трудност няма да е предишната версия просто забързана. Тук има различни видове фигури, различни капани. Казвам капани, защото има някои пътища и фигурите, които ако не направите всичко перфектно, изгарате моментално. За сега оцелявам адски много и съм дори учуден. Бихме си рекорда. Това е хубаво, поне пуска лесни пътища, бих казал. О май гаааа, защо не продължих наляво? Поне си бихме рекорда, да, това е хубаво, бих си рекорда на видео. Найс. Нека покажем да спомним следващата. Тук музиката е изключително яка, проблема е, че аз не съм играл достатъчно играта, че да се сещам за пътищата.
А, фак, вижте колко. Нека питаме пак. Препоръчваме да играете с мишка. Мисля, че това е най-чувствителното нещо, което може да изберете като джойстик. Фак. Греша страна. Мозъка ми спира на малки моментите. Нивото му обърква доста, защото не съм за... играл. Ето трябва просто да мълча да играя. Също така световните рекорди на тази игра са пълен булшит. Ако ви е интересно, намерете ги в YouTube и ги гледайте. Аз признавам, това е доста трудна игра. И затова ми харесва. Интересно ми е колко ли ще стигне по-нататък. Искате да продължите повече и повече и повече, да запазвате рекорда, възможно най-много и да отключите последните трудности. Кой защо аз още не съм отключил. Опс. Това беше бързо. Това мисля, че се води хиперверсията на... първо ниво. О! Шит, оцелях. Това беше грешка. Видяхте ли, ако говорих, смисъл нямаше никакъв шанс да излезна отвън, като... просто избрах грешната страна. Ето на тия неща им вика маска. Баня. Най-друго, този клип ще го оставя малко по-късно от предишните, защото много фейлва мина. Вярно сте разбрали за какво става дума в тази игра. Много умиране и чуване на GameFuck. GameFuck over. Стримах идеята един път, докато чаках да събират повече хора за стрима и се отказах, че това не... отказах се просто това нещо, няма да бъде стримано. Забавно и трудно. Имаме една добра новина, между другото тази игра съществува и за Android. Тази от Steam. Не помня точно цената, може да я погледнете. В Steam маркета има я и за телефон, за Android. И е много приятна. Харесва ми там, контролите са също добре, ако имате хубав тъчскрин. И ако имате, ако се возите дълго време на... до университета си или училището си или пътувате до някъде. Това е доста добра игра за губене на време, тъй като ако сте сравнително добри, всеки рън ще ви хъби по една минута. 10-20-30 минути ще мина доста бързо, ако се заиграете. Та, това от мен. Играта е супер, музиката е супер, играта е супер трудна и точно за това ми харесва. Ако случайно са ми били рекорда, похвалете се отдолу. Аз не знам колко ще се мъчат. Имаш предвид, че това е първа трудност 75 секунди, което е абсолютно нищо в сравнение с другите рекорди, които съм виждал. Но това беше всичко от мен и бай-бай!